са. Това е старата работилничка. Там беше гилотината, тук апканта и нататък вече другите машинки, с които на времето правихме чудеса. От тук почнахме, от тая работилничка, с 12-15 човека. За всяка вчера беше преди 30 години. Първите, как да я кажа, те бяха да почнеш и да се откажеш. Така бяха. Ако не си инат, почваш и се отказваш. И първите години бяха само с стенекиджийски работи. Покриви. В цеха правихме зимата, като нямаш работа, правихме казанчета, даже сме правили гюмчета за мляко, тръби за печки. Ходихме по пазарите, ги продавахме, до там бяхме стигнали. И долу-горе така, да можеш да запазиш състава, да можеш да ги прихраниш, защото някакъв път не гледаш печалбата, гледаш само състава да остане. Да е готов за боя пролетта. Като си упорит и постоянен, стъпка по стъпка се развиват. От едно цехче малко, в момента сме в доста по-голяма база и ни предстои да минем в още по-голяма. Броят на хората, които работят за нас е доста по-голям. Да кажем по 10, защото в началото са били 10 човека, сега са 100. Фирмата се развиваше през годините доста динамично, бих казал, като обхващахме различни видове дейности, тръгвайки само с покривните тренкиджийски работи, после освоявайки железарските дейности, увеличавайки капацитета на обема работа, който обхващаме, увеличавайки портфолиото, добавим после въздуховодните мрежи с вентилаторите, после добавяйки климатичната техника, добавяйки хидроизолацията, да се завърши напълно един покрив или сграда, добавяйки последните години, примерно работим много с партньори, които изграждаме заедно сградите, от нулев цикъл до завършване. Постоянно увеличаваме видовете портфолио дейности, които извършваме. Когато правиш само вентилация, не можеш да изпълниш цялостни проекти, а те винаги включват и климатизацията. Двете неща вървят ръка за ръка. Няма как да правиш само вентилация и да си фактор в този бранш. Трябва да развиеш и климатизацията, проектантската част. И вече сме затворили цикъла, може да се каже, от проектите до цялостно изпълнение. Преди около 10 години станахме представители на марката Гри и това вече ни утвърди на пазара като голям играч, нали? И сериозна фирма, така да се каже. В момента сме от най-големите фирми в бранша, в нашия регион. С фирма Мухтаров започнахме работа още от самото основаване на нашата компания през 2000-та година. По това време нашата основна дейност беше доставка на вентилационна техника и по това си приличахме с Мухтаров през 2000-та година, че те бяха един от основните инсталатори на вентилационна техника и оборудване във Варна по това време. През годините фирма Мухтаров започнаха да се интересуват все повече и повече от нашата пълна гама продукти, която ние развивахме през целия този период и лека по лека мисля, че в момента Мухтаров пазарува цялата наша пълна гама продукти. Имаме изградена база постоянни клиенти, с които имаме вече и приятелски отношения, не само делови. Това, че сме представител на Гри, разшири нашата дистрибуторска мрежа, донесе ни много партньорски отношения с нови фирми. Преди 9 години правихме основно, аз като дойдах в фирмата, огради, парапети и такива дребни работи. Сега сме много напред. Просто сме друга категория сме вече. Увеличава се дейността, почнем да правим доста големи обекти. Тонаж метални конструкции над 200-250 тона имаме правени конструкции. Имаме сглобяеми къщи от метал. Годишно правим стотици обекти с различен обем. Като се започне от 150-200 кг и се стигне до стотици тонове.
Аз като служител на фирмата съм от 10 години тук, така или иначе през тези 10 години производството ни е нараснало в пъти, инвестира се непрекъснато в машини, необходими за производството, в човешки ресурс се инвестира най-вече. Съм Мухтаров ООД, работя от 20 години. За тези години дейността на фирмата се увеличи в пъти. Ами може би в последните 5 години много рязко се увеличи оборота на фирмата. Дейностите се разраснаха. Принципът е първи какво трябва, пък какво ще я стават. Постоянство и над, друго няма. Значи успеха на фирмата се дължи на това, че двамата с брат ми сме възпитани от малки да постигаме нещата сами в живота. След 8 клас всеки един от двамата е почнал от най-ниското в фирмата и сме минали през всички етапи на функциите, които изпълнява нашата фирма. Един основен принцип, през който съм възпитан и с който налагам в работа си, то е, че ако една задача трябва да се свърши, то тя може да се свърши. Ако тази задача може да се свърши, трябва да се свърши. И така се завършваме на практика всички задачи, независимо от това колко ни струва. Важно е да доведем до край нещата. Това, което ни отличава от всички наши конкуренти, е всъщност, че ние заставаме до клиента си още в самото начало с пълен сапорт. Независимо задача дали е мащабна или малка, ние извършваме голям набор от видове дейности и не го оставяме по средата на задачата и да му казваме, ние сме до тук. Ние сме с теб от началото до края на задачата. Докато получим това, което искаме и двамата. И клиента, и ние. С необходимото качество и с необходимата визия. За нас няма малки и големи клиенти. Всеки заслужава еднакво внимание, еднакво внимание към детайла, към задачата си и със всеки се отнасяме по един и същи начин, независимо дали задачата е много малка за гараж или за построяване на фабрика. Ние се отнасяме с внимание към детайла, към всеки един клиент. Факта, че в момента изграждаме втори етап от нашия комплекс и изобщо не сме се колебали кой ще е нашия подизпълнител в частта с покривите, означава, че сме изключително доволни. Винаги откликват на нуждите на дизайнери, на архитекти, така че не е трудно да вземеш решението да работиш с тях. От началото на 90-те години работим с Мишо. Аз мога да кажа само за началото, че освен професионалните отношения, имаше много лични отношения. Просто си допадахме с Мишо като менталитет, като начин на работа. Той беше всеотдаен. Бяха добри хора и естествено професионализма е необходим тук. И това ни караше да работим заедно с тях. И аз мога само да допълня, че винаги са търсили начин как да направят нещата, независимо от тяхната сложност, което също ги отличава като професионалисти и като начин на работа, лъчезарността, с която се случват нещата и, както казва господин Димитров, всеотделността. Друго нещо, което също прави много лесна работата с Мухтарове, е това, че техните хора са напълно автономни, изключително отговорни в задачите си. Не трябва непрекъснато някой да следи за работата им. Напротив, те сами следят качеството на своята работа и в даден момент просто идват и дават отчет. Това е готово, бихте ли го приели и така, което изключително много улеснява процеса. Просто не можете да си представите какъв е лукса да имаш 10 изпълнителя на обекта и някой от тях да не те ангажира с неговите проблеми. Просто да дойде да ти каже, аз съм готов, да погледнеш и да се видиш, че всичко наистина е направено и нямаш други грижи. Фирма Мухтаров е изключително надежден партньор, изключително лоялен към нас и през годините, всяка изминала година, постига все по-добри и по-добри резултати. За екипа съм изключително щастлив. Имаме хора, с които работим от над 10, 15, 20 години. Те са в нашата организация. Не знам каква е тайната, може би е някакъв микс от това, че имаме, чисто ги разглеждам като партньорски отношения с тях, като приятели, като семейство, защото на практика с тях израствам, с тези хора сме заедно всеки ден. Те са ми част от семейството. Повечето от тях ние ги имаме за много близки. Когато имаме нужда от тях, те са насреща. Когато те имат нужда от нас, ние сме насреща.
Общо взето сме лоялни един към други. В фирмата съм над 20 години. Отговарям технически ръководител съм по покривните части с марината. Ние сме като едно семейство, ние си говорим. Няма това голямо разединение от началник и подчинен. Просто гледам и всичко да е по-човешки, да може да се отнасяме с всички и всички да работят. В фирмата съм около 20 години, като техник съм от 16 години. Задържаме във фирмата отношението на работник-работодател. Първото, което е най-важното, имаме добър колектив, с който се разбираме. В нашата фирма работата ни е много обвързана и здравия колектив и отношенията между колегите в колектива е много важно. Със сигурност това, че има химия между колегите, е една от причините да имаме и успех в работата. Цялата кариера, която имам, се е развила в фирма Мухтаров ООД. Това, което ме задържа във фирмата е отношението на управителите към мен и възможността, която ми дава да се развивам във фирмата. Значи почнах на 15 октомври 1998 година. И до ден днешен без прекъсване. И това са 25 години почти. Винаги са притичвали на помощ по всичко, са били коректни и разбрани. И може би затова толкова много хора се задържат тук. И колектива ние сме си като едно семейство. Служителите ми, които са от по-дълго време, те знаят, че семейството на Мухтаров е цялата фирма. Кой не мечтае да го предаде на синовете си. Това е мечта на всеки един. И това стана. Просто съм много доволен, че успях да го направя. Много хора ми завиждат за това. Много ми харесват. Те просто като погледнеш как го усъвършенстваха и развиват и още развиват. Когато се предава на следващото поколение, фирмата би искала да се запази основните принципи, по които и сега работи. Защото това е лоялността към партньора и към клиента е според мен най-водещото правило. Към клиента, към партньора, към работниците, към служителите, хората, с които на практика живееш. Какво да си пожелаем? За мен най-важно във фирмата са хората. Да си пожелаем да запазим екипа най-вече и да го доразвием, да дойдат нови млади хора, които да искат да работят тази работа и да се развиват в този сектор. Пожелавам си да сме здрави най-вече. Пожелавам си много проекти реализирани с мое участие. Пожелавам много успехи, всичко най-хубаво и аз поне следващите 20 да съм с тях. По случай 30 годишния юбилей на фирма Мухтаров им пожелавам на 50-я да сме завършили 10-я референтен обект заедно. Също така пожелавам да са здрави, да успяват да продължат да вършат така работата си и бизнеса си коректно, както до сега, което е много ценно за бизнеса в България като цяло. Аз първо ще им пожелая много здраве. На Мишо ще пожелая добър улов. На Миро здрави гуми. А на Венци да предаде всичко това на следващото поколение както трябва, защото ангажиментът е негов. Пожелаваме им да са здрави, да имат все по-така интересни професионални предизвикателства, които да се справят успешно и да вървят напред. Моите пожелания не са свързани с бизнес и развитие, тъй като съм сигурен, че вие ще го постигнете. Това, което мога да ви пожелая е да останете все така коректни, все така добри в отношенията с вашите партньори, колеги, служители и клиенти. Фирмата следващите 30 години се представям да стане една идея по-голяма, малко по-стабилни да сме на пазара. Представям следващите 30 години да сме все по-успешни и по-устойчиви. Важното е да сме живи и здрави. Времето ще покаже. Ще чакам да я видя, да я кажа. Ще чакам да я видя.